Малко се носи ти. О, носи се тук, да. Не са за такова. Ти е кара и по-песъкливото, те като мен. Трудна работа. А да видим Краси дали е готов. И той се е екипирал като за студ. Ама не е с бутуши, а е с обувки. Е, няма начин да не си тествам новите ръкавички и новите чантички. За тия чанти Николай ми каза от София и си ги купих и съм много доволен. Да палим ли? Да. Палим. Служено, това твоето призвачи. Е, така е. Абе, я виж, имам ли стоп? Да. А мигачи? Ляв имаш. А полуляв? И заден имаш. А, така, заден ти я. Аз? Света ли отпред? Не. Е, как не светиш отзад? Абе... Абе, ти светим. Не светиш! Ти не светиш! Аз се отъждествявам с мотора. Не знам какво отъждествяваш, тук нещо ми себе запоти. Кари, че ми стана жега. Как може на 4 градуса да ти стане жега, а? Ми та така ти да видиш. А за къде сме? Къде е? За наляво, някъде към през... към Белоградчик нататък. Хей, абе си е гащите, но си е хладно. Как ще ми е хладно, бе, всичко е точ. И що си ти е бутуша? Е, нали е зима? Абе, аз си купувам бутуши, еди после, стой, викам, я си купувам тия. Е, за какво съм купувал бутуши, като няма да ги нос? Нали е зимно време за бутуши? Абе, тия сам ми по-сгодни. Да, бе. Ма, тия са сгодни, мендела, обаче са за туризъм. Ако караме и после се разхождаме некъде. Тука, сега в тая кал, къде да ходим? Ема тия са ми сгодни, няма ми тука, няма се пъти, няма... Опаля! Е, верно, ма и бутушите не са лоши. Е, а мигача си го угаси. Да, аз съм ги направил, автоматични са вече. По колко секунди? Сега сами с палеца ми. Та така, сега част от екскурзията е изцел и тестване на новата система за свързване на твоя глас към камерата. А ти чуваш ли ме? Чувам те перфектно, но не знам камерата как те чува, после ще видим на записа. Ей, ако не се чува, какво става? Пак на чертожната маса. Чакай да снимам язовира, че е много готин. Ей, има лодки много, бе. Гледай как порът водата. Как? Приятно. А сега като няма дървета и скалите се виждат повече тук, да. Около Белоградчик. Няма листа, исках да кажеш. Абе, кажи, че няма шума. Да. Ами шумкарите едно време, какво са, къде са се крили по този сезон? Пещерите? Или са се правили на ни лук яли, ни лук мериса? Най-вероятно. Нито един колега не ви дона. Нито един моторист, вярно. Слънчи се! Ела, ела! Да ме напечеш по... Няма да какво, е. Абе, майче, е, она беше ученичка, ама майче. Чакай да видя, ааа, вярно. Та е по-слабичка, она първата беше едра ученичка. Тук е пълно с ученички, бе. Ти да видиш. Та сега отиваме, преди да стигнем до село Сливовник, ще се отбиеме до село Дъбравка, така ли беше? Слънчица! Да видим едни скали от Дъбравка, дали могат да се видят. Ти да видиш. Абе, като гледаш на картите, нещата изглеждат по-лесни. Тоя път, оня път, обаче като идеш на мястото, или пътът е много гаден, или е много стръмен. Някъде можеш минавато, къде не е всяко бе. Аз ще включа и другата навигация, дето ще ни води до Дъбравка. Едната ни води до Сливовник, другата до Дъбравка. Дъбравка, ето го, бе. Ето.
Нямам спомен да съм идвал насам. Зажаднял съм за слънце, тук от един месец не съм виждал. Да, от един месец не го виждали. Вече сме в Дъбравка и предполагам, че хубавите скали, дето ги има на картата, са уния отсреща. И до тях вероятно е черен път. Ама дали може да се стигне, не се знае. Ние ще опитаме. Ще опитаме. Местните мотористи тук ги разпитахме и ни казаха, че няма да може да стигнем с тия мотори. Само кросови, па и те не могли. Това си е предизвикателство. Ама хищ не ми се пада в синицата. И на мен не ми се пада. Ай, ти си с нов екип, как ще си въргаляш на екип? Ой, не дей. Ей, а каква е стара къща? Абе, това село било дълго. Ей, верно, хубава къща, стара. Е, нямате по този път. По този път е това с скалите горе в ляво. Ама е кал, няма да може. Е, да, я опитам. А тук видиш какво пише. Фамилия Рашков. Ще се окаляме там яко. Е, да видим аз по нея път. Айде, виж. Да видим, ако не е пътиня, а земен път. И айде, гледай. Абе, давай, ще видим. Тук почина ми се позваля. Ай, тук не е толкова лошо. Ама ще слънцето много гадно ми се. Е, да, и на мен. Нищо не виждам от това слънце. Аз стоя тук да гледам какво става. О, давай, давай, ще. А, ето тук ще се пада. Що? Ще видиш, като минеш. Опа, малко се носи. И аз на кой казах. Ах, как съм останал динията, леко. Оп, изденах се. Екстра пътя за сега, давай, какво му е? Е, малко се пазаля. Е, о, да. Ама тук слизаме надолу и ако е тиня, после не знам. Е, няма качване после. Е, нищо, ние ще видим тук. Я виж докъде може. Ама аз да видя. Е, ти ще видиш, ти си професионалист, нали си? Мани, мани. Нали си инструктор, бе? Беги, че тук ще видим сам вода, тиня, локви, леко през тях. Давай, давай. Ще има опасност, понеже съм с нисък калник отпред, да ми се напълни с цял калника не и да може. Спре. Не може, не бой се. А бе, я ли тук някакви нови, бе? Я от тук, я. Кво има там? Кали, бе? Тия са други, бе. Еми, да, по ние. И тия ще видим. Да. Ай, този път гледай какъв е такъв песъклив и хубав. Добре, че е песъкливо, иначе падането ни беше 100% сигурно. Ей, тук е верно, е хубаво. Запомни го това място. Оплези се. Ай са, любовни работи. Не, оплези се, че си измодил. Не съм си измодил. Аз съм планиран човек, не съм като теб. Аз съм си измодил. Е, ти като се качва чак на баира. Ама там никой се не качва скоро. Че цялото си е умъх, а аз като стъпим, но се види къде. Съм събил, защото нали падна, падна това.
Ето къде да там е магурата. Е там. Е рабиша. Видиш ли къде? Да. Спускам се по инерция. И аз. Що пада харча горив? Само не му дай ви да се засилва много. И карай по песъка. И що да не карам по тревата? Е, що да се пазаря? О, Маяна, ма ти ги не виждаш, от там има още скали, е на там, в ляво. Да, тук ще дойде лятото и ще ги обиколим всички скали. И отива си до скали. Пускал самото село, един я обикаля на там. И... Ама става късно, съмня, не дълго. Да, най-добре да идем да си видим онова село Сливовник и да се прибираме. Давай напред. Ще се върна след малко, но първо искам да ви кажа кой спечели поредната награда в тениска от канала Съзерцаващия моторист. Спечели я Илиан от Ямбол. Той пръв намери лепенката, която бях сложил до чудните мостове. Бях се отчаял, че никой няма да я намери скоро, но ето той се обади и ми изпрати снимка. Така че, Илиане, честито! Сливовник. Ая и едно село Върба има тук. Па ние и това не сме ходили, има една къща като гледам. Тук два автобуса няма как да се разминат. Еми, тук е еднопосочно. А там сме ние, после там пак сме. Пак сме ние. Но няма кой. Ето един мостакат такъв. Ето го селото. Това е първия жител, а съседен, дай да ги изброим. Не, свърлено е. Жаска, гай. И виж какво има тук. Кой, а тук е гъски. Тия хора си живеят. А, не, пуйки. Много странно малко селце. Тия хора са си самодостатъчни, тук сами си произвеждат всичко и вероятно на разменни начала. А гледай каква къща е кирпичена. Кладенец. Къде го видя? Е, каква къмбанария. А, ето им църква. Това не е черква, а само къмбанария. Не. Тук е било смесен магазин. Това трябва да е смесен магазин, верно. Трудно достъпен. Е, дойте някъде църквата. Е, горе. Гледай се. Дървените позорчета малко. Тук живеят хора, има дърва. Гащи, проснати. Ей, как ще са 7 души? Бе, тук пушат. Колко, я изброя колко комини пушат. Колко я си? Идох 1-2. А тук майче е площада. Бе, тук е паметник. Дай да минаме на там. Айде, то ще се върнем да говорим с някой. С това мустакатия? Да. Ама верно за постели. Тази за постела. Тето тук не... Тук някакъв обитава, ама лекичко. Те я дигнем това, че ми цвети. И ние ще навидим. Много блести, вър. Пълна разруха. 1916 паметна загиналите от село Сливовник през Балканските вирга, познаеш първата, и втората столина. А значи, че в село Шипка, тая руската църква, камбаните са направени от гилзите, къде са били на Шипка. И само едната камбана тегне, мислим, 11 тона. Е, гати. Да, това некъде скоро го почетох. Аз бех чул, но го видох. Абе, я не готова мустака тия, отиде горе. Е, па спира я тука някъде. Ема той те сега ще дойде тука. От Монтана ходихме да разглеждаме белогръчишките скали. Рабита, да пише още не сме. И за вашето село прочетохме, че е много малко жители има, да дошме да видиме. Ние сме двама и още 3-4. Точно. Съвсем правиха. Лето от време на време някой идва, нали? Градини едно, друго и се прибират по...
А те сигурно са от Белоградчик. Да, да, от Белоградчик са си още. Това тук е вход ли? А тук завръзваме кравите, за да не минава да правят белина. Ой, е, леко отбързо. Не, не, нищо, нищо, стои, аз ще го да. Да не минава да. А и вие си произвеждате сигурно всичко. Ми произвеждаме си. Нямате магазин. Не, не. Пазарувате. Магазин няма, понеделник Белоградчик си ходим. Там са Белоградчик. Ми, децата са ни Белоградчик, да. Там живеят. Църква нямате, че гледам, че има, имаше само къмбанария. Имало някого откраната и камбанарията, да. И сега камбаната откраната. А тук вляво видохме едно пише, писало някога смесен магазин. Смесен магазин, това е било преди 10 години, може би, имаше магазин. Някога преди 10 години. Да, да, но сега вече няма нищо. Хляб докарват патронажа, докарва ние понеже понеделник, сряда и петък си ходим до града, нали? И си пазаруваме, иначе на тия семейства нагоре ни се докарва хляб само. И другото пазарува, който където може да са ни наблизо на всичките. И... Тук се възрасти ли сте? Еми двама има вече на по 90 години, другата баба е на 80 и другата жена е с нас на 72-3 години. Друг един има мъж, пак е съвсем сам. Има нали брат му, снаха му са по града пак Дълбочик. Той е самичък и така. А това село къде е обратният път на там? И там ли са толкова? Надясно е нашето, да, да. Лево е Върба. И там ли са толкова жители? Там са, па и там са горе-долу толкова, но те кметски на месец не останали. Село Върба. Едно от многото запустели села. Да, бе, те са едно до друго и са запустели. В нашия див. Те са на 2-3 км едно от друго. Само че нищо не виждам. И аз. Ти видиш вида. Надявам се, че GoPro-то вижда. Ей, знаеш ли, че хендсфрито ми почна да издава звуци, че батерията пада. Трябва да я заредиме. Хендсфрито! Комуникатора. Ето селото е... Ето това е център. Ето това е. Ей, нагоре има още махали. Ей, какво е това? Няма повече. А това от никъде? Спира малкото си зареда хендсфрито. Е, айде спира. Тук е доста подивял. Последни издихания на батерията. Вече се прибираме. Цел ден. Не цел ден, ама половин ден каране. Декември месец си е предостатъчно.